сега изтеглихме лига и ще започваме да играем лига. Сега първо правилните. Започваме. Трябва да се регистрирате естествено преди да изтеглите. Но аз няма да се регистрирам. И направо изтеглите. Ако се регистрирате, получавате повече пари, но аз не искам, защото съм силен в лигата. Сега изтеглям Лига 2. Лига 1 е много слаба, хора, не изтеглете. Не си такова. Сеглете Лига Gen, Chicken the Go. Много става Chicken the Go. Мой си жена, мой си мъж. Абе, ние сме жени. Тук трябва да си избираме отбор ли? Ние сме синия. Защото... Не, червения сме май. Не знам, ще се пролича. О, синия сме, гледай колко много силни има. Баше добър отбор. Те си няма ли да урят? На тебе приканам, дядка. Дядка. Гледай какви силни са. Аха. Гледай колко кръволичи от нашия отбор. Синя. Ти кой си? Виж какъв як такова от синия отбор. Ага, тук е хора. От синия, ти си зеления. Аз съм синия отбор. Ти кой си? Синя. В момента си... Чакайте. Битка съм. Арена Минджо! Арена Минго! Го, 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 го. Победихме. Ела, Джо. Не си победил. Като ти излезе тук отгоре. Ама чай ти си бил. Каквото е червей, дед го фърлят, Хора, умрях. За кой ли пореден път? Убива, отбръшма. Сега ви показах как се умира. Нищо много за Ивайло. Всички нива на лигата ме убиват. Ако не ме убият, аз няма спечеля. Аз и сега ще покажа, че... Ти ли ще ми покажеш? Май включи се в лигата тогава. Тук прикарам се една моя приятелка, че се включва в лигата. Оха, той е басен могъщия. Ето, че се включва. Включва се, Саху. Ами ти снима, ако искаш. Тя каза, че няма снима. Ако ще. Ало, слей. Аз тук искам да го бъдна. Опа! Направим нещо тъп. Краля го няма. Къде е краля? Ето на мене, виж какво ми излезе. Къде е краля? Вижме къде да цъкна. Или къде чакаш? Ето така. Чакай. Хора, казваме, ще умра. Как се? Ами показах му в момента как се играе лига. Дайте един палец нагоре, абонирайте за моя канал и... Какво? Какво друго? Ще има и втори епизод. Точно така. Останете. До скоро!